Сред обявените днес имена, по-известно е това на Бойко Коцев, който сега ръководи постоянното представителство на България в Брюксел. При управлението на Сакскобургготски беше заместник министър на вътрешните работи. Кабинетът е решил, че той трябва да поеме посолството в Москва. Другото име, извън дипломатите, е това на досегашната шефка на дирекция протокол към Министерския съвет, Боряна Симеонова. Тя отива в Мароко. Останалите трима са кариерни дипломати. Константин Коджабашев, Димитър Михайлов и Румен Пирончев поемат посолствата съответно в Испания, Сирия и Пакистан.